89 тежки катастрофи са станали в областта през 2016 година. В тях са загинали 24 души и 95 са били ранени. В сравнение с 2015 година броят на убитите се увеличава с 50%, докато при броя на произшествията и ранените лица се наблюдава намаление съответно с 4,3% и 15,9%. Областта е на 22-ро място по брой пътни инциденти с загинали и ранени, на 23-та позиция по брой ранени и дели от 12-то до 15-то място с други области по броя на убитите. Тежки катастрофи са регистрирани в 9 общини от областта. Най-много са в общините Шумен, 52 произшествия с 10 убити и 60 ранени. В област Шумен през 2016 година по-голямата част от тежките пътно-транспортни произшествия или 51,7% са регистрирани в границите на населените места. При тези пътно-транспортни произшествия има 9 убити и 43 пострадали. Най-много тежки инциденти са станали през месеците юли и ноември, а най-малко през март и април. Понеделник и неделя пък са били най-черните дни по пътищата. Тогава в катастрофи са убити 10 души, ранените са 35. 11 деца на възраст до 14 години и 3 до 17 са пострадали в катастрофи през миналата година. Във възрастовата група от 15 до 17 години има една жертва във войната на пътя.